колко хубаво мирише. Усещаш ли този аромат? Да. Парфюм, Гучи Флора и лека нотка на Шанел номер 5. Нали? Ама нема, гуци-муци. Аз ти говоря за баничките. Ела си вземем по една. Този аромат на сирене и отчаяние. Добре дошла в реалността. Най-мазната баничка, моля, и една бузичка. Какво е това? Какво си поръча? Как? Какво? Баница с буза. Буза? Да, буза. Напитка от ръж. От ръж? Значи е било. Тогава една из мен. Като цяло се пие без много да се замислиш какво има вътре. Тази баничка глутен фри ли е? Колкото Арианата без лактоза. Ти пък никога ли не си опитвала баница? Аз да не съм... Опитвала съм баница. Мама прави разкошна вкъщи с хайвер.